Добре, колеги, ще ви запозная с ГИТ. Това искам да го повторя, защото сега записвам в момента. И ще поставя филмчето в канала. Канал можете да го намерите в youtube.com, като отидете и като пишете тук Cool CSN. Ай, тук намирате Стоян Черешаров, под Стоян Черешаров плейлисти. Ай, пак ще го направя малко по-бавно, че написах Cool CSN първоначално. Можете и на телефона си да ги гледате. Кликате на Стоян Черешаров и после на неговите плейлисти. Кликнете на плейлистите. Едната от тях е Алгоритми и структури от данни 2018 година. Като кликнете тук, това сега ще го спра, защото се записва върху това, което говоря. И тук ще видите плейлистата. От дясната страна са всички филмчета. Тук ще намерите и вашите филмчета. Това ще го махна изцяло, за да няма проблеми. И така ще ви запозная с Source Control Management системата Git, която ще използваме за да работим. Аз ще си сложа сега шапката на ментор и ще ви покажа какво съм направил. Значи в Git, GitHub, съм направил, колеги, едно репозитори. Някой от вас работил ли с репозиторите, чувал ли за това нещо? Не знаете. Добре. Точно така. Там се качват файлове и проекти. И ние като едни уважаващи себе си девелопери, това ще правим. Ще качваме проектите и нещата, които правим в GitHub, за да може някой друг да ги ползва, да не потъват така в безкрая на ненужната работа. Ние така и така си губим времето, седим тук по 2-3 часа, нали, и работим. Това нещо, което сме направили, да се качи някъде и да остане. Иначе човек го забравя и той изчезва някъде. Така че в GitHub. И така, в един от моите акаунти на GitHub, който се нарича Wingman 007, аз съм направил едно репо, което се нарича Algorithms and Data Structures 2011 Informatics. Не знам даже това точно как се произнася. Така, за сега това репозитори е празно и се надявам вие да го напълните. Значи, до тук съм с шапката на ментор, който е създал репозиторито. Сега ще вляза като един от вас. Значи, този браузър е Chrome. В Chrome съм като ментор. Сега в Firefox тук ще вляза като някакъв студент. Сега съм влязъл като студентчето Стоян Черешаров. Нали? И това са моите репозиторите тук. Курсов проект, някакъв си тест, не знам си какво и така нататък. Да предположим, че аз съм си правил някакви такива неща. Даже това, което до момента съм правил, ще взема да го изтрия, за да мога абсолютно всичко да ви покажа и на вас, както го направих с другите колеги. Я да копирам това нещо. И ще го изтрия без да искам. Отново показвам как се изтрива репозитори. Изтривам го. Е, стига да е Confirm Password. Съгласен съм. Confirm Password. И готово. Това репозитори беше изтрито. Имам си някакви тук репозиторите. Влязъл съм като Стоян Черешаров. Ето вижте. Черешаров. А в предишното репозитори, което беше в Хрома, там съм влязъл с друг акаунт. Тук съм Wingman 007. И така. Продължавам като студент. Това и вие ще искам да го направите. Колеги, има някъде едно репозитори. Аз съм сигурен в това, защото ви казах, нали, което съм създал. ADS 2018. Алгоритми и дейта структури 2018. Ами значи, всеки един от вас трябва да си направи акаунт в GitHub. След което търсите за ADS 2018 Informatics. Сега ще работим като истински девелопери, нали стига толкова сме писали разни други такива неща. Informatics. И като чукнете едно Enter, го намирате. Ами това репозитори е на кого? На Wingman 007. И се нарича ADS-а и не знам си какво. Кликам тук върху него. И то се отваря. Вижте, обърнете внимание тук отпред. Сега, аз, ако искам да работя в това репозитори, това е невъзможно за мен. Нали? Защото то е чуждо. Някой друг си има юзернейм и парола и той няма да ми даде аз да пиша в това репозитори. Евентуално мога да го клонирам, тъй като то е публично и аз мога да сваля кода. Сега в момента дори и код няма. Но не мога да пушвам, не мога да работя с него. Именно заради това искам да го направя в своя това репозитори, да го преместя в моя акаунт. Разбирате ли? Сега е в Windows 007, в Wingman 007. Искам сега в моя акаунт да го преместя. Ето вижте, сега е на Wingman 007. За да го
преместите, е необходимо да му направите така наречения fork. Ето тук горе. И това ще ви помоля вие да направите. Сега видеото се записва, така че бихте могли да гледате това видео и да го направите. Кликате върху fork. Той показва тук една вилица. Форква. Премести се в Черешаров. Аз сега в момента няма да мърда много. И вуала! Имам си го вече. Това е репозитори тук. Видяхте ли как се случи магията? Първо отивам и намирам ADS 2018 Informatics и го копирам в моя акаунт в GitHub. Клонирам го. Това е като... Форквам го по-точно. Това е като да направите копие на някакво същество. Овцата Доли. Но, като го форкнете, вие вече може да си работите върху тая codebase, върху тая база от код. Може да си го развивате самостоятелно. Това си е ваше репозитори. Сега, искате да правите проект. Искате да покажете на господина Черешарова, че сте работили, нали? Че сте направили нещо. Как да стане това? Значи, всеки един от вас трябва да си направи папка и в нея да работи. В това основно репозитори. В това репозитори всеки трябва да си има папка. Сега ще ви помоля, тук присъстващите, след като са планирали да направят скриншот с помощта на клавиша Print Screen. Човек, къде ми беше Print Screen на мене тук, че не ги виждам много. System Select. Аре бе, къде то пусти Print Screen. Тук намери го. Print Screen. Да го пейснете това в Paint-а. Ето тук, например. Да го запишете последният начин. На десктопа. И да ми го изпратите, за да мога да ви запиша тук присъстващите и да може да се проверявам. Така. Значи, име, фамилия, underscore, вашият факултетен номер. Значи, print screen-а трябва да е на вашето Git репозитори с клонираното мое репозитори. С което го записвате някъде на десктопа и ще го споделим сега с помощта на Google Drive. Ето тук в Google Drive отивате някъде в някаква от папките или където ви хрумне в вашия Google Drive. Аз ще отида тук в Pool IDS 2018, защото искам да го мешам с другите и ще го кача в Google Drive. Я да го видя това нещо, къде отиде. Ето го. Вече съм го качил, затова ще го изтрия, за да ви покажа всичко from scratch. След което, ви на вас няма ви се налага да триете нищо, след което го хващам този файл, който мисля, че е тук някъде, къде ми се появи на мене, на десктопа ми е някъде. Намери го. Ето тук е. И го драгвам в Google Drive. Този файл се качва в Google Drive и аз ще го споделя с Стоян Черешаров. Gmail-а ми е stoyancheresharov@gmail.com. Аз сега ще го напиша. След като сте го форкнали, трябва да направите скриншот на форка. Проекта. Скриншот. Да запишете този скриншот под името Стоян Черешаров, не под Стоян Черешаров, а под вашето име, как се казвате ви. Да му сложите един underscore и да си напишете факултетния номер, .png, JPEG или каквото ви сърце иска и да го споделите с мен. Сега в момента аз да съм включил Google Drive, го споделям с Стоян Черешаров. Трябва да го качите в Google Drive, не да го изпращате. Качайте го в Google Drive и после го споделяте с мен. Като го споделите така с Google Drive при мене, ще остане, без да ме натоварва излично, защото иначе ще ми изпратите имейл с attachment, който аз мога да изтрия. А така, като го споделите, не го триете от вашия Google Drive, поне докато приключим. Аз съм сигурен, че вие имате си GitHub репозитори и сте форкнали проект, върху който ще работим съвместно. Шервате го с stoyancheresharov@gmail.com. Аз, разбира се, няма да го шервам с себе си, няма смисъл. Това е нещо. И след като го изпратите, аз веднага ще получа тук съобщение. И ще си запиша кой го е шернал с мен. Ето тук имам списък на всички присъстващи и всички, които са направили това с мен. Така че, моля, сега ще го напиша отново. Значи, Стоян Черешаров gmail.com.
Ще го оставя така на екрана малко, докато го понапишете. И като го напишете, нали, се появява моята муцунка, с която се убеждавате, че всъщност съм го написал, сте го написали вярно, и започнаха да пристигат. Сичо, Теди Димитрова, Мария Пендова, я да видя тук. Теди Димитрова, това вече е изпратено, той по часа може да се отгадне. Сичуш, този човек сигурно от другата група, но малко е позакъснял да ми го изпрати, няма значение, ще го добавя тук. Значи този файл ще го поставя под видеята отдолу в дескрипшена, така че можете да го намерите и да го използвате. Тук ще ви публикувам и курсовата работа. Всеки един трябва да реализира курсова работа. Да, помагайте си. Може да ставате и да си помагате, няма проблем. И сега ще ви кажа по-нататък как ще продължим с работата. Така. Трябва да имате GitHub акаунт и да клонирате проекта. Аз в момента го клонирах този проект. Успяхте ли? Значи, постарайте се да го направите това нещо, дали сега в час или малко по-късно, да ми изпратите снимка. ADS 2018 Informatics. Вие сте информатици, 2018 година, в момента работим върху алгоритми и дейта структури. И за да бъдем организирани и нещата, които правим, да ни отидат на вятъра, да си спомняте гордо за това, което сте правили, затова трябва да си имате GitHub репозитори и да споделите с мен това, което сте правили. Благодаря ви. Помагайте, да. Помагайте на колегите, няма проблем. Не, няма проблем. Както виждате, аз не си отбелязвам групите, макар че да, беше добра идея да си отбелязвам. Няма нищо. Няма нищо, но с мен може би ще е малко по-различно. Колегата може да иска нещо друго от вас, аз искам от вас да правите такива неща. Сега колегата може да иска други работи да правите. Аз искам нещата, които създаваме, да останат някъде и да има някакъв документ за това, какво сме правили. Не може да се да правите, най-вероятно. Вижте, колеги, значи това може да го направите по-късно, след като гледате видеото. Аз сега ще продължа, защото бързам, искам да си тръгнем по-рано. Да не спим до сурбилев часа. На stoyancheresharov@gmail.com трябва да го споделите. Така, аз сега продължа с разказа. Ще се справите. Сигурно. Хубаво е да го направите още сега, да не си губите времето и вкъщи, разбира се. Георги Пирянков. Може и по-късно да го направите, аз няма да мържвам репозиторито, така или иначе, с pull request-ите, които ще ми изпратите, за да не създаваме неприятности, така че може да го направите и по-късно. Както и да е, сега работя от името на някой от вас. Нали? В момента съм влязъл с акаунта си Черешаров. Да предположим, че това е студента Черешаров. Сега показвам как ще работя. Колеги, искам всеки един от вас да си създаде папка в това репозитори. Как ще стане това нещо? Първо трябва да си клонирате репозиторито на локална машина, за да може да работите и да го променяте по някакъв начин. За тази цел ви е необходимо да имате Git. Пишете git,
и се появява GitBash. Ако нямате вкъщи на компютъра си, просто трябва да идете да си го инсталирате. Отваря се GitBash и ако пишете някакви такива команди, например pwd, той ще ви каже къде се намирате. Аз ще ви покажа тази директория и с графичният интерфейс. Вижте, това е C users. Виждате ли? Ето ги. В GitBash как изглеждат нещата и в графичният интерфейс. Показва съдържанието на една и съща папка, само че по два различни начина. В юзерите имаме доста. Сега, колеги, пак ви казвам, аз това нещо да го издекламирам и ще си ходим пък. Вие ще го направите малко по-късно и ще добавяте проекти по-късно. Аз сега просто ще казвам какво е необходимо да се направи. Остава записано във видеото, така че ако можете да ме следвате, следвайте ме. Ако не можете да ме следвате, не е фатално, по-късно може да ми изпратите снимка с успешно клонираното репозитори. Сега, колега, вие как се казвате? Да. Георги, сега Георги ще клонирам репозиторито и ще покажа как всеки един от вас да си добави папка със собственото име и факултетен номер, която си е неговия real, неговия свят и той ще си работи вътре в тази папка. Той ще добавя проекти вътре в тази папка. Показвам го с помощта на Git. Разбира се, може да използвате и някакъв графичен интерфейс, например Tortoise Git или нещо друго, както решите. Сега, трябва да клонирам това репозитори, за да мога да го редактирам, да го добавям папки или да правя каквото и да било. Аз първо трябва да го клонирам. За тази цел, ей, тук виждате ли бутончето Clone or Download? Аз ще изкопирам именцето, ще се върна тук обратно и ще кажа следното нещо. Git clone и ще пейсна това нещо. Сега ще увелича тук шрифта, за да може да се вижда и ще увелича пак по този начин. Значи Git clone, а репозиторито сте го копирали от вашето собствено репозитори. Репозиторито сте го копирали ето от тук. Георги, следваш ли ме? Успяваш. Поне един човек, ако ме следва, това е достатъчно. Git clone чукам аз. Enter и вуаля, колеги. Тук ако напишете ls-l, ще видите, че има една папка, която се казва ADS 2018 Informatics. Change Directory ADS Informatics. Чукам Tab, за да ми го допише. Започвам с Change Directory. И после пиша AD първите две буквички. Чукам един Tab и той се сеща да ми го допише. Тук ако погледнете, ще видите, че няма абсолютно нищо, с изключение на README файла. Да го видим това и в графичният интерфейс. Появи се една нова папка, която ето я къде е добавена. И вътре в нея няма нищо. Значи, ето това, което имаме в Git, всъщност, е същото, което виждаме и тук. Аз мога да му кажа ls-l. И ето, имаме един Git folder и вътре в него README файла. Ето ги. Git folder-а и README файла. Видяхте ли? Коя папка? Това е странно. Клонирахте ли? Да. Това не е хубаво, защото това означава, че няма да ви се случат нещата. Чакайте само за момент. Ние вече започнахме, така че няма нищо. Добре сте направили. Аз го записвам на видео това нещо, така че ще го гледате по-късно на видео. Така, сега вие изпуснахте някои неща. Моля ли ви разбрах? Готово. Сега, колегите, които умеят да работят с Git, които са работили друг път, нека помогнат на останалите. Какво трябва да направим сега, колеги? След като вече си имате репозиторито свалено при вас, трябва да си създадете вашата папка. Значи, това се отнася за всички. Може с графичния интерфейс, ето така. Отивате в папката, която сте свалили. Аз вече няколко пъти ви показвам. Нали? Отивате с графичния интерфейс, може да си създадете папката или тук да направите така. Make dir
и да кажете следното нещо. Аз в случая се казвам Стоян Черешаров. Вие пишете вашето име. Стоян Черешаров. Underscore и си пише факултетния номер, който при мен е 10 нули, нали така, защото аз нямам всъщност факултетен номер. Точно за това ще направя така 0, 0, 0, 0, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е единият начин да направите директория, другият начин е да кликнете с десен бутон и просто да кажете no, New Folder и да го кръстите по начина, по който ви показах. Аз ще го направя сега от конзолата. Ей така, като кликнете едно Enter и дойдете тук, ми беше създаден файла. Все едно, че от тук съм го направил. Няма значение по един от двата начина да го правите. Разбрахте? Георги, справили се. Готово. Тази папка от сега нататък си е само ваша. Вие си работите с репозиторито и всичко, което работите и слагате, поставяте в тази папка. Разбрахте ли? Значи, когато копирате тук, я да го видя къде беше, да, когато го копирате тук с това, отивате в Git Bash-а и казвате Git Clone и го изплювате тук. И като чукнете един Enter, ще ви бъде създадена папката ADS 2018, която, както виждате тук отзад, има едно Master, което означава, че в момента се намирате в Master бранча на вашето репозитория. Ако пишете Git Status, той ще ви каже, че всичко е ОК. Your branch is up to date with Origin Master. Значи, нищо не сте променили, нищо той не е разбрал още. Така. Работа с Git. Това е един цял свят, колеги. Цял океан е Git. Това е дистрибутивна Source Control Management система, създадена от Linus Torvald и всички нея използват. Аз сега няма да обяснявам повече за нея. Просто, ако някой го интересува, мога да ви обясня. Но това е социалната мрежа на девелоперите. Не можеш да бъдеш девелопер, ако не разбираш как се работи с Source Control Management системи, не можеш да работиш. Ако отидеш на стаж първата седмица, ако не си работил с Source Control Management системи, веднага ти учат как се работи с Git. Иначе няма работа. Ще ви дам един пример. Аз дадох пример на другите колеги. 1997 година, там се налагаше да работя в Германия един Macintosh и какво правих? Почвам сутрин да работя, пиша програмата, после кликам с десен бутон, или то няма десен бутон, там с контрол цъкам на мишката, нали? И го добавям това нещо към един архив. И на архива му давам име 13.10.1997 година, направих еди какво си. Разбирате ли? За да съм сигурен, че на другия ден, като започна да работя, ако омажа нещата, в най-лошия случай поне мога да се върна към предишната версия, към предишния ден и да стъпа на това основа да продължа нататък. Git автоматизира това нещо. Аз ви препоръчам използването на Source Control Management система във всички неща, които правите. Аз като взема да пиша нещо, нещата, които пиша, ги контролирам с Git. Значи, Source Control Management системата прави снимка на определена папка от вашата директория, която вие сте решили. След като направите тези снимки, вие винаги може да се върнете към някои от старите снимки. Разбирате? Това е. Освен това, вие може да пушнете, да качите цялата тая база с данни, с снимки на файловата система някъде, както е случая с GitHub. И ако случайно компютър ви падне в мрачна локва и загине, не сте си загубили работата, защото вашата работа се намира в Git. Това е смисъла. Освен това, можете да работите съвместно, както ние сега работим. Аз създадох едно репозитори, накарах всички да го клонирате, всеки си работи в неговата папка, после аз ще обединя усилията на абсолютно всички. Вие като пчелички създавате разни неща, които в последствие ще ми изпратите с един pull request и аз ще мържна в едно общо репозитори. Така труда на абсолютно всички няма да остане безвъзвратно загубен, а ще бъде на едно място и хората могат да отидат и евентуално да намерят някакви алгоритми, ако има нещо полезно от това, което сме създали. Така. Колеги, сега ще ви покажа, след като си създадох вече папка, нали? Сега ще ви покажа как ще работя. Ето, може да си го гледате от графичният интерфейс или от Git, тук няма значение. ls-ll ви показва всички файлове. Readme, Стоян Черешаров, аз ще мина в Стоян Черешаров, например. И тук ще... То даже няма смисъл да се мина. Ще си остана в тази директория. Така, сега. Искам, например, да добавя първи алгоритъм, който бяхме написали. Първи алгоритъм, който писахме, беше за преобразуване от една бройна система в друга бройна система. Стартирам, например, Visual Studio.
с него решавам да напиша този алгоритъм. Между другото, алгоритмите може да ги пишете с Java, с C, C Sharp, с каквото искате, Python, каквото ви душа иска. Няма никакво значение. Сега, правя нов проект и ще кажа нов project. Ще избера да бъде .NET, защото примерно съм добър в .NET. Ще го нарека Number Systems. И ще избера този проект да бъде създаден в папката, моята папка в Source Control Management системата. Тази папка се намира в Users, в User, в... Къде го кръстих това нещо? Как го кръстих, вече не си спомня. А, да, казва се тук, ето тази, и тук, моята си папка. След което казвам Select this folder и създавам приложението там. След като създам приложението там, пише си там, което си правя. Ето, Hello World беше създаден. Аз тук си пиша нещо. Вие по същия начин с Java можете да го направите. Просто проектът ви трябва да се намира там. Да предположим, че Hello World е това, което съм искал да направя. Значи, към комплексите, към алгоритмите се добавя едно екстра комплексите, с което вие трябва да свикнете да работите. Това е комплексността на Source Control Management системите, защото без тях няма девелопмент. Записвам го това нещо и даже ще го рънна. Ctrl F5, рънвам го и ето, Hello World, всичко е точно. Така. Добре, работя си аз тук, изграждам си апликацията и вече съм щастлив. Даже мога да ви демонстрирам. Ето, ще копа и пейст на нещо, да кажем от PasteBin. Ще си харесам нещо. MyPasteBin, например. Тук ще вляза и ще изкопирам на този колега, това, което е направил. Тил, например. И така, така, така. До тук. Сега ще го изкопирам това нещо. Ще се върна обратно. И тук ще го поставя. Разбира се, на вас ще ви отнеме доста повече време, нали, да напишете алгоритъм. Аз понеже копирам и пействам. Разбира се, ако намерите някъде алгоритъм, лошо няма. Достатъчно предизвикателство е да го разберете, да го вкарате подходящо в някакъв език за програмиране и да свършите тази работа. Ето сега. Като го рънна това нещо и то започва да работи, питаме тук нещо, аз ще го спра, тъй като няма смисъл. Питаме от коя бройна система, в коя бройна система искаш да преобразуваш. Ние направихме първо от дистична от двоична, после от двоична от дистична, после усложнихме задачата, като казахме, че искаме от дистична в каквато и да било ентична бройна система, също се отнася и за обратното преобразование. И сме готови. Така, затварям се аз тук вече Visual Studio-то, тъй като то не ми върши никаква работа повече. Свършил съм си нещата, вижте, кръстил съм папката Numbering System. Сега, ако искате, ето тези файлове bin и obj да не се добавят към Source Control Management системата, трябва да поставите един файл, който се нарича gitignore. Аз сега така и ще направя. Значи, когато създадете Стоян Черешаров и даже преди още да сте започнали, може да създадете един файл и трябва да създадете един файл, който се нарича readme.md. readme.md файл. Това е markdown файл, който служи на репозиторито да показва някаква и такава информация. readme.md файл. Виждате ли, майто? readme.md файла. Хубаво е във вашата папка също да имате такъв файл, readme.md файл. Аз даже ще погледна тук в масовото. Е, така, значи, ще го кръста с главни букви, ще го направя за всеки случай. Макар, че съм почти сигурен, че и с малки, и с големи, пак ще го приеме. Значи, и тук можете в Markdown-а да пишете нещо от рода на Markdown-а. Е една съкратена версия на HTML. Можете да пишете in this repo I have algorithms for, и тук можете да ги изброите. Например, да кажете за еди какво си алгоритъм 1, да, алгоритъм 1, 2 и така нататък. Алгоритъм 2 и разни други такива. Алгоритъм 2 и разни други такива неща. Просто искам да ви покажа и Markdown-а как работи. Може да четнете някъде в интернет за Markdown-а. Аз тук на другите колеги показвах. Ако пишете Markdown how to и ще ви скочи GitHub Guides.
ще ви изкочи един гайд, например, What is Markdown и екзампли. Ето как ще изглежда текста, ето линкове как се правят, нали, syntax guide. Това са за големи заглавия, това са за по-малки заглавия, това е за най-малки заглавия. Emphasize, листовете как се правят тук по същия начин. С звезди явно се правят. Unordered list, ми аз точно това исках да направя. И то е readme. Сега ще го коригирам с звездички, ще му сложа звездички тук. Виждате ли, като HTML е, само че е много по-упростен. Всъщност не е дори като HTML, той не прилича на него, но целта му е да създава HTML страница по един изключително лесен и удобен начин. Другото нещо, което трябва да направите евентуално, е във всеки един от проектите да добавите тук един gitignore файл, който gitignore файл ще добавим bini-obji, така че Source Control Management системата да ни ги следи. Проблема сега тук с Windows е как да създам файл, който започва с точка. Gitignore. Gitignore има разни начини. Аз ще ви покажа един от тях, то, който най-лесно съм запомнил. Аз просто извиквам тук Notepad. Правя така. Извиквам Notepad и му казвам кои са папките, които не искам да включваш. Ами това са bin и обажи папката. След това ще му кажа Save As и като отида тук в папката, където са ми нещата. Това беше Users в User и е тук в App, в Стоянчо, Numbering System, Numbering System, ето тук искам. Сменям тук от текст на какъвто и да било и пише git ignore. Всичко, което не искам да бъде следено, git, само съм сигурен, ignore. Всичко, което не искам да бъде следено, го поставям като в списъка на git ignore файл. Ето го git ignore файл. И съм готов. Сега, след това, вече мога да добавя в репозиторито. Нашата мантра е git add, git commit, git push. Сега вижте какво ще направим. Git status първо ще напиша. И той ми казва, откривам сега, тук че си създава една нова папка, какво ще правим? Аз ще му кажа git add, добави всичко това, което имаш. И аз сега git status. И той ми казва, ами тук ето тези файлове са новосъздадени и аз ги добавях. Git commit минус M и му посочвате причината, поради която ще комитвате. И аз казвам Numbering System Created. Number System Created. Колеги, не се притеснявайте, не очаквам от вас да го разберете и да го схванете веднага. Гледайте видеото, четете някъде и гледайте туториали за Git и се интересувайте за Git, защото без това няма програмиране. И колкото по-рано свикнете с тия концепции и с тия неща, толкова по-добре. Git status сега, ако му кажа, ще каже ти в момента имаш някакви комити, които не са качени на далечното репозитор. И аз ще му кажа git push origin master. Това са няколко израза, които трябва да запомните. Git add. Git commit minus m и някакъв коментар. Git push origin master и това е. Git push origin master. Сега ще качи нещата на далечното репозитори. Ако случайно, когато работите на тези компютри, отказва да ги качи, то това е нормално. Някой преди вас е работил и си е вкарал креденшелите, юзернейма и паролата, които са различни от тези за вашето репозитори. Един от колегите ми показа един бърз начин да го направиш. Отваряш си контрол панела в Credential Manager, ето тук. Ако искаш да те забрави, да забрави, ето тук изтриваш GitHub. Remove и на този компютър, на който си седнал, каквито и да било креденшали, ще бъдат забравени. След което, вече като стартираш Git Push Origin Master, той ще попита за username и парола и ти ги вкарваш. Има и други начини. Единият от тях, ей, тук аз някъде съм ги поставил. Не баш това, де. Значи тези неща съм ги записал тук в mind map. Git add, git commit minus n my commit, git push origin master. И как се пушвало под различно име.
В конзолата може да напишеш git config user.name и да напишеш името на другия човек. Това са начините, по които можете да заобиколите обикновено въвеждането на чуждо, не въвеждането на чуждо име и парола. Ами когато ви отказва да приеме юзернейма и паролата, с които сте в момента, то за това репозитори ви очевадно нямате креденшали, подходящи креденшали, и затова трябва да ги смените. Трябва да смените юзернейма и паролата. И начините са, просто отивате тук и си изтривате този юзер, който е, и въвеждате нов. Георги, ти до някъде успя ли да стигнеш? Не, аз направих също. А? Направих също, което и се случи. Да, даже си махнах го за някакво. Супер, дупер. Браво, Георги. Георги, ти си мой асистент, тук ще помагаш. И така, колеги, вижте. Сега в момента репозиторът ми е празно и от чудеса. Когато рефрешна, сега ще видите, че това, което съм създал, вече е качено на далечното репозитори. Какъв е смисъл от всичко това? Аз мога да се преместя на друга машина, някъде да седна да работя, клонирам си репозиторито, започвам да работя в него, приключвам, пушвам на далечното репозитори, пушвам тук в интернет и изтривам това, което съм създавал. То обаче си остава на далечното репозитори, което означава, че аз мога да се места като цветарка от компютър на компютър и продължавам да си работя независимо къде съм седнал и съм доволен и щастлив. Така, ако погледнете тук, ето сега Markdown, дето го написах, колеги. In this repo, I have algorithm, algorithms for. И алгоритъм 1, алгоритъм 2. Мога, разбира се, да добавя и линкове. Вие видяхте тук, показах ви къде е хелпа на Markdown. Даже ще го копна този хелп и ще го сложа на mindmap-а. Ще пиша Markdown help. Markdown е изключително, изключително прост, така че човек за 5 минути като го погледне им става ясно за какво става дума и запомня таговете. Не са като HTML таговете, които са много и трябва да се запомнят. Ами, добре, сега да починем, ако искате малко, и след това ще ви покажа как ще изтрия всичко, което имам на локалната машина, ще сваля всичко, което съм работил и накрая ще добавя един друг проект. Вие така ще си работите, ще си качвате нещата във вашите репозиторите и девета седмица ще ми изпратите така наречения pull request. Значи, когато сте готови, натъпкали сте вашето репо с проекти и сте решили, че е готово и сте готови за оценка, ще ми направите така наречения pull request. Тоест, изпращате на този, който е създател на репозиторито, нещата, които вие сте направили. Аз ще ги получа и с клика на бутон ги мърджвам към централното репозитори. Така ще имам вече папки от абсолютно всички от вас, които ще бъдат в централното репозитори. И как ще се проведат после оценяването. Значи някой става, идва на вашето репозитори, отваря го и почва да го гледа. Това е първия срещнат човек, така както обичам да се изразявам. Трябва с readme файловете, preferably on English, предпочитам на английски да са описани. Той човек да има кратки инструкции за това как се инсталира този проект, какво представлява и как работи. Това е все едно, че да отидеш да си инсталираш, например, GitHub. В него пише стъпка 1 – download, стъпка 2 – double click еди къде си, стъпка 3 – еди какво си. Напълно просто и елементарно. Не искам от вас да пишете есета. Три стъпки, три simple steps. А колкото по-просто сте го направили, колкото по-просто се инсталира. Той човек, ако може да се оправи, това е категорично доказателство за това, че вие ще свърши работа както трябва. След което групово ще ги оценим. Нали? Всеки ще пробва и ще тества на другият нещата. Според количеството на домашните, които сте направили, сега качих numbering system, миналия път правихме numbering system, трябва ми направите някакъв алгоритъм за конвертиране от една бройна система в друга бройна система. Освен това, днеска ще направим сорт. Аз ще ви накарам тук да направите bubble сорт и още един сорт по ваш избор. И разни други такива неща. После като отворим вашата папка и вашето репозитори, като го разгледаме, ще видим какво сте надипнили вътре и съответно ще получите съответната оценка. Аз ще ви раздам и курсови работи, които имате време до 9 седмица да направите, които ще бъдат някакви сложни алгоритми и вие да ги направите. Това е положението. Благодаря ви за вниманието. За сега след 15 минути продължаваме. Thank you.